Скъпи съграждани, заедно сме и на финала на 2023 година, така както бяхме заедно през всички тия дни. Бяхме заедно, въпреки различията, разстоянието и границите помежду ни, защото ни свърза общата ни цел – по-доброто бъдеще на Асеновград. В навечерието на новата година всички си пожелаваме тя да е по-щедра от тази, която изпращаме. Но за да бъде годината щедра към някого, собствените му усилия не винаги са достатъчни. Трябва някой друг да му посвети време, внимание и разбиране. Затова първата ми мисъл е за онези, които преживяват труден период от живота си. Обезверените, болните, самотните, за тези, чието близки са далеч зад граница. Всяка стъпка към тях възвръща част от достоинството ни като общество. Вниманието към ближния е най-запомнящият си подарък, който можем да направим на самите себе си. Близо до нас избухна опустошителна за Европа война, която продължава да се разгаря и ожесточава. Енергийната криза и рекордната инфлация засегнаха всеки български дом. И тази година не ни подминаха природните бедствия, а надеждата за политическа стабилност отново се отлага за следващата. Но именно в моменти на изпитание, когато залогът бе човешкия живот и нашата съвест, обществото ни показва съпричастност и духовна сила, зрялост и единение. Бракувахме много митове и заблуди, но пред нас остават още много предизвикателства, за да заемем своето достойно място в европейското семейство, което ни се полага. Да се гордеем с постиженията на нашето образование, наука и култура, с икономическите и технологичните си успехи, за да утвърдим вярата, че Асеновград ще пребъде. Затова, нека в тържествената новогодишна нощ не забравяме, че спасението не е на дъното на чашите, успехът не е късмет в баницата. Бъдещето е в задружните ни усилия, в отговорната позиция на всеки от нас при всеки житейски избор. Няма непостижими цели там, където гражданската енергия е вложена, не за спасение поединично, а за възхода на всички. Където всеки може да се гордее, че е част от общия успех. Всеки от нас свързва смяната на годините с добри намерения, надежди и заричания. Но никой отвън няма да се загрижи за нашия напредък, за нашето достоинство и място под слънцето, за бъдещето на нашия Асеновград и нашите деца. Това е наша грижа, отговорност и морален дълг. Нека през 2024 година бъдем към себе си поне толкова взискателни, колкото сме към другите. Да ползваме мъдро свободата си, да осъзнаем силата на единението, да надмогнем безверието и да сбъгнем огромния потенциал на нашия град, който винаги се е славил със своята жизненост, сила и таланти. Вдигайки чашите, нека благодарим на всички близки и приятели за обичта и подкрепата, да отдадем дължимото на онези, които в празничната нощ са на работното си място и на своя пост, на всички военнослужащи, полицаи, пожарникари, дежурни в различни служби, които изпълняват служебния си дълг, за да можем да празнуваме, на всички медици, които самоотвержено се борят за живота и здравето ни в тези трудни времена. Благодаря на всички, които през изминалата година с труда си градиха Асеновград, на онези, които с честно слово и кораж отстояваха истината и се бориха за справедливост. Навлизаме в новата 2024 година с вяра в силите ни, с убеденост, че нашия разум и нашите усилия час по час променят живота ни. Хиляди асеновградчани постигат чудеса с таланта и усърдието си. Мнозина го правят в различни краища на света, но вярвам винаги смисъл за родното място. Убеден съм, че в идните години този огромен потенциал ще преобрази Асеновград. Бъдете здрави и нека новата година прекрачи прага на домовете ни с здраве, любов и благоденствие.